Женският волейболен шампион Марица Пловдив постигна четвърта поредна победа с 3-0, 27-25, 25-16, 25-20 гейма в матч от четвърти кръг в националната волейболна лига Демакс в зала Сила срещу волейболен клуб Казанлък Волей. Двобоят започна лошо за маричанки в Пловдив и Казанлък Волей поведе с 5-1. Марица успя да изравни и да поведе в резултатите при 10-9, стигна се до 15-12 за шампионките, но гостинките изравниха за 15-15 и поведаха с 21-18 и стигнаха до 2 геймбола при 24-22 и 25-24, но маричанки успяха да ги неутрализират и взеха първата част с 27-25 след успешна атака на Ива Дудова. Момичетата на Борислав Крачанов започнаха по-добре втория гейм и поведаха с 7-4, стигна се до 17-10, а пловдивчанки затвориха гейма след 25-16 след грешка от сервис на Кристина Йорданова. Третия гейм започна равностойно, но маричанки постепенно направиха предина с 18-16, 21-16 и затвориха мача след 25-20. На 25 ноември петък волейболен клуб Казанлък Волей приема в града на Розите Новака от столицата Хектор от 18 часа.